Здравей, аз съм Мира и днес ще си починем заедно. Ще ти показвам как да отпуснеш тялото си, за да се почувстваш спокоен и лек. Просто затвори очи и ме слушай. Легни на удобно място. Затвори очички. Почувствай как тялото ти бавно се отпуска и как тежестта му се предава на земята под теб. Дишай бавно през носа и издишай плавно през устата. Още веднъж. Дишай бавно и издишай бавно. Почувствай стъпалата си. Отпусни ги. Отпусни крачетата. Отпусни пръстите. Отпусни коленете, бедрата. Сега отпускаме коремчето и гръбчето. Сега отпускаме гърдичките. Отпусни раменете. Нека паднат надолу и назад. Пръстите, дланите, лактите. Отпусни главата. Отпусни челюстта, устните. Нека леко да се отворят. Отпусни клепачите и челцето. Още веднъж. Дишай бавно и издишай бавно. Остани за малко тук. Дишай спокойно. Няма нужда да правиш нищо. Почувствай как тялото ти е спокойно и леко. Дишай естествено. Наблюдавай дъха си. Сега тихо в ума си отправи молитва. Боже, благодаря ти за този миг на мир. Призовавам Твоите ангели да ме дарят с любов, закрила и напътствие. Нека присъствието им да донесе покой в сърцето ми и яснота в мислите ми. Нека ме водят по пътя на доброто, истината и светлината. Сега представи си, че пред теб има едно малко място, където можеш да оставиш своите мечти. Може да е кутийка, кошничка или просто тихо и топло местенце в сърцето ти. Помисли за едно свое желание. Нещо, което наистина искаш и което ще донесе добро и любов в живота ти.
Виж го в мислите си. Сякаш вече е истина. Усети как се радваш, че то се е сбъднало. Усети колко топло е в сърцето ти. Сега добави към това желание и любов. Може да си представиш прегръдка, усмивка или добри думи. Нека това чувство остане в теб и да расте всеки ден. Можеш да знаеш, че твоето желание вече е поел по пътя към теб. Остани няколко мига в тишина. Просто усещай присъствието и мира. Когато почувстваш, че е време, започни бавно да усещаш тялото си. Дишай дълбоко. Издишай плавно. И отвори очички, носейки със себе си този покой.